Здравейте! Днеска се включвам с едно видео, тъй като през последните 2 седмици направих доста квантови практики на различни момичета и се замислих как аз се промених за 1 година от както правя такива квантови практики, изчиствам вътрешни блокажи и вярвания. И вчера даже и с сестра ми си говорихме, нали, през колко неща сме минали с мъжа ми. И точно тогава се замислих как през последната година нашата връзка с мъжа ми просто разцъфна. Не сме имали проблеми с моя мъж, винаги сме се подкрепали, винаги е имало силни чувства между нас, но през последната година, точно вчера се го представих като една роза, която е все още като пъпка, но през последната година тя просто разцъфна. И наистина чувствата станаха много такива чисти, осъзнати, една такава чиста, истинска подкрепа между нас. Много интересно. И се замислих, нали, какво стана, какво се случи. И всъщност, когато изчистваш ти блокажи и такива различни вярвания, ти се зареждаш и насищаш тялото си с любов. На тези празни места ти се зареждаш с любов. И точно по този начин стават тези истинските, чисти, осъзнати чувства. И сега мога да кажа, че дори, нали, в момента сме разделени, понеже той е в Германия и се върна, нали, да довърши някои неща, аз съм тук с децата. И се усеща тази наша подкрепа. Много е хубаво. И тук не говоря, че, нали, съм правила някакви практики, пак казвам, за отношения и така нататък. Не, просто започнах да вървя по своя път. И ако искате практика, квантова практика, съм на среща да бъда ваш практик и да работим заедно.